Добър вечер! Вие гледате късните новини на националната телевизия BTV. Аз съм Ани Салич. Добър вечер и от мен, аз съм Александър Пелев. Ето най-важното днес, 12 февруари. Полицаят, който застреля човек в град Шипка, е бил пиян. Частните пенсионни фондове искат промяна в законодателството. Сонда кацна върху астероид на 3 милиарда километра от Земята. Главен сержант Красимир Карацанов, който простреля смъртоносно Ивайло Герданов, е бил пиян. 1,3 на 1000 е съдържанието на алкохол в кръвта му, показват направените експертизи. Инцидентът стана в събота пред дискотеката в град Шипка. Главният сержант е станал свидетел на скандал между Ивайло Герданов и Тенчо Тодоров. Служителят на КАТ Карацанов се е опитал да предотврати боя, пише в справката на полицията. Главен сержант Карацанов се намесил, за да прекрати побоя, при което Ивайло Христов, въпреки че е познавал Карацанов, му е отправил обидни думи и му нанесъл удар с тъп предмет по лявото рамо. От показанията сочи, че това е било някаква метална тръба. След като не е намерил подкрепа в заведението, полицаят е отишъл до дома на леля си и е взел служебния си Макаров. "Стой! Полиция!" извикал Карацанов преди да стреля във въздуха. Едва след това е стрелял в тялото на Ивайло Христов. На мястото на убийството е намерена гилза от един стоп патрон. Ако се стреля отблизо, дори стоп патроните убиват, твърдят експерти. От сега нататък с какво ще стрелят полицаите, с стоп патрони или с бойни, е въпрос на дискусия, категоричен бе генерал Василев. Главен сержант Карацанов е имал и друг личен пистолет, сочи справката на полицията. Той е предал и двете си оръжия по време на задържането. Полицаят в 24-часовото си пребиваване на този свят е на работа. Това, че той е отишъл и е преценил, че ще стане бой, за да предотврати боя, е правилна постъпка на полицая. Не искам да оправдавам никой, казвам моята постъпка, моето мнение не го оправдавам, но казвам, че това е поведението, той да не допусне извършването на престъплението. Убитият Ивайло Христов е с криминално досие и е бил свързан с Аполо Болкан. Тенчо Тодоров е съден 2 пъти за изнасилване и кражба. За новините, Камна Рачева, BTV. Столични полицаи задържаха Ерджан Рашид Роко. Тази вечер той беше върнат в Хасково. В сряда е поредното дело срещу Роко. Столичните полицаи задържаха Ерджан Рашид на входа на 4-та кардиологична клиника към Медицинска академия. Там той лекувал сърцето си под чуждо име – Гергин. Ерджан Рашид е обявен за национално издирване. В сряда в Хасково срещу него има дело. Той е продал за $10 000 Мерцедес на едно семейство, след което по документи същата кола е продал и на друг човек. Дни след това срещу Ерджан Рашид ще се гледа и дело за хулиганство. Утре хасковските лекари ще му направят пълен преглед и ще установят здравословното му състояние, каза началникът на окръжната следствена служба Кръстчо Кръстев. Адвокат Владимир Шайтанов ще се върне в България още този четвъртък, което означава, че отново няма да чете материалите по делото. Той още няма нов либийски партньор, с когото да продължи ефективната си работа по случая срещу 6 български медици. На 10 февруари съдията скандално отстрани защитника от Народната адвокатура Малул, който призна в залата, че няма време и не може да съдейства на българина. С още информация от Триполи, Миролюба Бенатова. Отстраняването на либиеца Малул може да обърка по-нататъчния ход на делото в Триполи. На последното заседание, когато съдията почти се скара на либиеца, Шайтанов обясни, че не иска да изпада в конфликт с народния адвокат и може да се справи, въпреки че получава минимално съдействие. Съдът обаче прецени, че трябва да има нов партньор. Въвеждането в случая на пореден адвокат може отново да забави гледането по същество. Според наблюдателите от Тунис и Алжир, този път подгласникът на българина трябва да не е от народната адвокатура. Те предполагат той да е на свободна практика. Така смятат те, ще има гаранции, че ще отдели цялото си време за случая. Ако Шайтанов реши да наеме частен защитник, който да му помага, не е ясно с какви пари ще му бъде платено. Пред BTV български адвокат не уточни каква сума остана в сметката на роднините, но каза, че няма дори и за още едно пътуване. За разлика от Бизанти, Шайтанов все още не е успял да установи връзка с специалистите по Спин, Монтания и Перен. В момента Бизанти опитва да се свърже с италианските специалисти, цитирани от вестник Диарио. Пред BTV той каза, че има шанс пред съда да бъдат призовани свидетели. Наблюдателите от Тунис и Алжир смятат, че на 17 марта ще има ново отлагане, заради новия адвокат. Те предполагат, че този път наистина ще е последно. За новините от Триполи, Миролюба Бенатова, BTV.
Частните пенсионни фондове настояват за промяна в законодателството. Това ще им позволи да инвестират в частни облигации и инфраструктурни проекти. Исканията на пенсионните фондове бяха поставени на среща с премиера Иван Костов. 9 са частните лицензирани пенсионни фондове. Финансовата им стабилност е неразделна част от финансовата стабилност на цялата ни икономика, каза след срещата министърът на труда и социалната политика Иван Нейков. Правителството потвърждава категорично, че благодарение на създаденото законодателство и строгия контрол, упражняван от държавата, всички лицензирани пенсионни фондове са финансово стабилни. Всеки един от тях със своите акционери, със своите правила за работа, създава гаранции, пълни гаранции за акционери, за осигурените лица. Според закона, 90% от средствата на пенсионните фондове трябва да се инвестират в страната. От тях минимум половината трябва да бъдат инвестирани в държавни ценни книжа. Ръководителите на фондовете са поискали на срещата си с премиера Иван Костов увеличаване на процента за инвестиране в частни облигации и инфраструктурни проекти. Могат ли българските пенсионни фондове да предложат по-изгоден ресурс, по-евтин ресурс, отколкото би предложила Европейската банка? Според министър Нейков, пенсионните фондове трябва да намерят баланса между конкурентните инвеститори и печалбата, която фондовете ще имат от инвестицията в инфраструктурни проекти. Промяна в законодателството обаче едва ли ще стане в мандата на сега действащото Народно събрание, коментираха участници в срещата. За новините Маргарита Васева, BTV. 250 милиона лева ще бъдат акумулирани в частните пенсионни фондове през тази година. До 3 години в тях ще има 1 милиард лева от задължителното и доброволното пенсионно осигуряване. Законът гарантира контрола върху дейността на фондовете. 9 са лицензираните пенсионни фондове в страната, които имат право да извършват задължителното допълнително осигуряване и доброволното допълнително осигуряване. Това са Българско пенсионно-осигурително дружество, Алианс България, Солидарност, Берлин и Шелебен, Родина, Съгласие, Доверие, Лукойл Гарант. Схемата за социално осигуряване в страната предвижда 3 форми на осигуряване. Първата е задължителното социално осигуряване. Втората е чрез професионален пенсионен фонд и третата чрез универсален пенсионен фонд. Срокът за подаване на заявление за професионално осигуряване изтече в края на януари. То е задължително за всички, които работят първа и втора категория труд. Тези, които не са избрали професионален пенсионен фонд, ще бъдат служебно разпределени в лицензираните фондове. Допълнителното универсално пенсионно осигуряване е задължително за родените след 31 декември 1959 година. Те са около 1,5 милиона души. Пенсионните фондове са първият дългосрочен финансов ресурс, създаден в България през последните 10 години. Разчетите показват, че през тази година фондовете ще акумулират около 250 милиона лева, а след 3 години ще разполагат с над 1 милиард лева. В момента 410 хиляди българи се осигуряват допълнително. Почти всички пенсионни фондове са обвързани с големи банки. Всеки един от вложителите има собствена сметка в пенсионния фонд и винаги може да поиска информация за нейното състояние. Близо 25 милиона евро по програма САПАРД ще пристигнат до края на месеца в България. Сумата за цялата година е 2 пъти по-голяма. Това стана възможно след като днес земеделският министър Венцислав Върбанов подписа в Брюксел годишното финансово споразумение за изпълнение на програма САПАРД. От името на Европейския съюз подписът беше поставен от Франц Фишлер. Според него България остава лидер сред останалите страни кандидатки в програма САПАРД. Държавата и управляващите са виновни за фалита на кредитните институции и кризата през 1996-1997 година, а не банките и банкерите. Това заявиха на пресконференция 6 банкери, заемали ключови позиции преди и по време на кризата. Според тях вината трябвало да се търси в правителствата, управлявали преди 1997 година. Държавата има вина за банковата криза през 1996 година, но не бива да се уневиняват и банките, заяви за BTV Димитър Костов, бивш финансов министър в правителството на Жан Виденов. В момента Димитър Костов е изпълнителен директор на Търговска банка България Инвест. Според него през целия период от 1990 до 1996 година, както политиците, така и банкерите не са действали достатъчно адекватно. Държавата като цяло е провеждала някаква икономическа политика в периода от 90-та година.